възможности. Господин Йорданов, какво представяте на вашия щанд на Италианския фестивал на красотата? Днес на Италианския фестивал на красотата ние предлагаме пълно оборудване на козметичен салон, оборудване и електроапаратура за начално стартиране и допълнително продължаване на работа в областта на козметиката. Фирмата е производител на апаратура от 20 години, сертифицирана по система за управление на качество ISO 9001 и ISO 13485, сертификат за производство на медицинска апаратура. През последните месеци, може да кажем и години, проявяват клиентите изключителен интерес към кислородотерапията. Имате ли такъв апарат за такова лечение, за такива процедури? Да, фирмата предлага и продава успешно апарат за кислородна терапия Oxycool. Апаратът е с много високи качества, работи с чист кислород. Всички въздействия на естествения кислород подобряват обмена на клетките, с което се повишава тургора на кожата. Апарата може да работи само с кислород, а може да се използва в комбинация с различни продукти, като се използва системата на кислороден пилинг и кислородна мезотерапия. Кога препоръчват специалистите да се прави подобно лечение? Подобно въздействие за подобряване красотата може да се използва целогодишно, без значение от сезона, в който се използва. Търси ли се този ваш апарат от вашите клиенти? Определено от няколко години има засилен интерес към този апарат. Основното му предимство е, че работи с чист кислород и с това повишава абсолютно ефективността на въздействие. Предвид ситуацията, в която е целият свят, ситуацията на криза, чувства ли се от вас, производителите на апаратура, този срив на икономика? Определено да. Нашите клиенти са по-малко платежоспособни и съответно търсят по-евтини апарати, докато апаратите с специализирано въздействие определено са по-скъпи и нямат възможност да се оборудват салоните и да предлагат подобни услуги. А имате ли възможност да им предлагате на лизинг някои от апаратите, които произвеждате? По принцип предлагаме система на лизинг, разплащане на всички наши клиенти, с което улесняваме началното стартиране на дейностите. Системата на лизинг е обикновено 50% еднократно и след това до 6 месеца на равни вноски разплащане. Кажете ни вашата оценка за тази годишното издание на Италианския фестивал и каква оценка давате на организацията тук в Панаирния комплекс? Италианския фестивал винаги е бил много добре организиран, много атрактивен. За момента не мога да дам точна оценка, понеже той сега започвам като всяк да бъде много успешен всички организатори, така и за участниците в фестивал.